Добър ден, бе, уважаеми зрители! Как сте? Добре ли сте? Пишете в коментарите какво да правим с тази кариера. Пишете си съветите. Пишете всичко, за което се сетите, защото тази кариера е и заради вас. И мен много ме кефи. Отзад свети яко. Слънце ли е? Облаци ли са? Абе, свети навънка. Но няма да затъмняваме много, защото иначе ще ослепея с тези светлини постоянно изкуствени, така че цъкаме така. Надявам се да ме виждате добре. Ще дойда малко по-вдясно и ще преместя монитора по-вдясно, за да не свети чак толкова много. Или пък да не се набихме точно на светлината, не имам никаква идея. Продадох този футболист, който им взех 1 800 000. Те ми даваха 1 600 000, но аз им взех 1 800 000. Трябват ни кинти, защото не имаме никакви кинти. Една точка сме пред Шеффилд Юнайтед, защото две ни водеха. Следващия матч е срещу Престън, но ще го играем на симулация. Нека видим нашите момчета дали ще се справят. Nottingham Forest и Престън, това е срещата за днешния матч. Червени срещу зелени. Възможно за Престън, браво. Но все пак се затяга обръча пред нашата врата, повече се развива действията. Какво спасяване на Брис Самба? Брис Самба се справя отлично на вратата. И 1-0 за Престън. Минутата е 13-та. Май ще трябва да влизам да обръщам матча след малко. Доста изморени са играчите на Престън. Най-вероятно играят с някаква преса висока, но ако губиме с 1-0 през второто полувреме ще влезна, ако не изравниме до края. За да се опитам да обърна нещата, като гледам имат много изморени състезатели, така че мисля, че ще ги преодолеем. Няма да загубим днес, целта е да не загубим днес, защото до тук нямаме загуба. Влизам да обръщам матча, тъй като отборът не играе добре. Много свети обаче слънцето. Алекс Майтън е това, има ли засада? Не! Удар там, пропуск. Грешка там на при разиграването. Алекс Майтън е това. Алекс Майтън отново. Филип Цингер наги, удар блокиран. Тяго Джао с удар в страни от вратата. И вече имаме 3 удара на нашата сметка. А играем от 7 минути, така че определено с моя помощ нещата са по-добри. Грешка в защитата, но тази дупка, която се отвори, не се възползваха от нея гостите, но сега са страхотна възможност. О, какво отиграване на Тяго Джао. Удар на отбора на Престън. Трябва да сменим системата с двама нападатели. Джереми Пино излиза, на негово място Дженкинс. Филип Цингер наги още е под ясното крило. Гарнер вече е изморен. На негово място ще влезне Карвалю. И Мартин Минчев остава за десерт или пък Бренан Джонсън. Ще видим как ще протече матча. Но от тук до края е много важно да натискаме, да натискаме и да не спираме и да не се отказваме. Страхотно подаване към Джереми Пино. Джереми Пино с добра скорост. Джереми Пино е спрям непозволено. Тук искам да видя картон с червен цвят, но виждам такъв с жълт. Изстрел от фаул няма. Алекс Майтън. Дженкинс. Към Алекс Майтън отново. Алекс Майтън този път дано се разпише. Малък беше ъгъла. Започват и да бавят като че ли времето. Виждате. Тяго Джао е там. 20 минути на разположение на нашите. Ако искаме да избегнем загубата. Възможност за играчите на Престън. Спасихме се. Оу, каква грешка там. И сега 2-0. 2-0, но гол отменен. Бренан Джонсън обаче влиза на мястото на Алекс Майтън. Мартин Минчев днес няма да вземе участие. Изключително важно е за нас да наситим халфовата линия на върха на атаката, да е Луис Грабан, защото е много важно там да имаме точно такъв играч. Бренан Джонсън към Луис Грабан не става. Невероятни подавания и резултата вероятно ще стане 2-0. Гредата ни... Секунда реклама, приятели. Надявам се клипа до тук да ви хареса и да задържи вашия интерес до края. Ако е така, дайте лайк, коментирайте, абонирайте се и го споделете с приятели. А ако не сте цъкнали камбанката,
Цъкнете я и я струшете. Дайте да победим тези от YouTube, защото искат да убият нашия канал. Хайде! Спасява, но нямаме време. Каква грешка отново. Днес костеливия орех Престън ни постави на колене. Загуба с 1 на 0. Непобедения Nottingham Forest не успя да запише рекорд и да продължи да е непобеден. Загубихме днес 7 на 7 са ударите, но Престън определено имаше по-чистите положения днес. На 40 точки. Все пак сме първи, защото Nottingham Forest е сгрешил. Ето е и голвата разлика. Здравейте, приятели! Добре дошли в този дъждовен ден за мача между Reading и Nottingham Forest на Moulton Road. Избрали сме много експериментален състав. Много различен. Мартин Минчев днес е титуляр. Чакай да спрем тези известия да не чуваме телефоните. С телефоните навънка. Състава на Reading е на 7-мо място. Ние сме първи в момента. Трябва да биеме, обаче трябва да ползваме и част от резервите. Цели 4 или 5 промени съм извършил в стартовия състав. Нещо, което до сега не съм правил, но е нужно да го правя много често, за да имаме поглед над нещата, а и нашите играчи да дигнат качество, нашите резерви да изкараме пари от тях, да ги продадеме. Ето ги играчите на Reading. Саутвуд на вратата, Арарунан пред него, Мор, Морисън, Рахман, Азес, Риномота, Халилович, Елария, Мелт и Хойлет на върха на атаката. Дано да не бъркам някое име. Нека видим нашите, които са, както казах вече, много експериментален състав. Брис Самба е на вратата, Мохамед Драджер е под десния фланг като бек. Джо Уорел, Джао, Макс Лоу, Йереми Пино е по лявото крило, Гарнър, Йейтс, Бренан Джонсън, Карвалю и Минчев. Цели 5 са промените в сравнение с миналия матч. Сега възможност за Reading, обаче и 1 на 0 в четвъртата минута на срещата. Какво да кажа? Рано-рано тази среща започва с екшън. Възможност за нашите да изравниме. Пропуск на Жоао Карвалио. Бренан Джонсън с топката. Удари 1 на 1. Какво положение за нашите в 14-та минута. Йереми Пино бележи. О, това беше страхотна атака. Че и нашите момчета от пейката могат да реагират. Такъв е Бренан Джонсън. А Йереми Пино, едно от новите попълнения в нашия отбор, отбеляза гол. И то по левия фланг, той не играе по левия фланг, страхотен гол с левия крак. О, Йереми Пино открадва тази топка! Не трябваше може би да е по въздух това центриране, но се получи перфектно, защото играчите на Reading закъсняха. Гол на Мартин Минчев! Ето каква класа може да бъде и Мартин Минчев, а Йереми Пино с гол и асистенция. Центрирането беше интересно в крайна сметка и се получи много ефектно, защото играчите на Reading закъсняха. Ето го удара още веднъж на Мартин Минчев. Невероятен гол, втори за него в нашия отбор. И ето че и той започва да покачва своята цена. 2 на 1 пълен обрат още през първото по време на нашите резервни футболисти. Повечето са такива. И те показват, че имат качества, имат и желание да постигнат повече. А Йереми Пино е по лявото крило и показва много ефективност. Дали това не е неговата позиция, вече се чудя. Центриране! Спасяване на Брисамба! Йереми Пино с възможност! Какъв изстрел! Това е неговата позиция. Ще се опитаме да го направим
ляво крило, Алекс Майтън да мине, може би дясно, не знам, пишете в коментарите дали да направим нещо такова. Сериозно навлизане от страна на Рединг, но всичките наши играчи са в нашата половина и няма как да стане толкова лесно. О, тук ще стане, какъв удар! Марто Минчев с възможност си, какво спасяване там можеше резултата да бъде 3 на 1. Нека видим какво ще се случи. Марти Минчев отново днес е много нахъсан определено. Центриране на Тяго Джало. Удар! 3 на 1! 3 на 1! Йереми Пино ли е отново това? Не е Йереми Пино, но резултатът е 3 на 1. Трябва да използваме всички футболисти. Така те ще покачат своята цена. И като цяло ще имаме по-боеспособен състав. Жоао Карвало с топката трябва да отбележи. 4 на 1. Определено днес матча си го направихме много лесен. И нашите резервни футболисти показват невероятна игра. Мартин Минчев е тук с асистенция сега. Възможност за Рединг! Отново ли имаше спасяване на Брич Самба? О, не! Лош изстрел от страна на Рединг. И край на тази среща. 4 на 1. Победа категорична за Nottingham Forest. Абсолютна обращалка. Рано. И то с резервите. Играхме страхотен матч. Нямахме много подавания. Рединг контролираше повече събитията, но пък ние играхме с страхотни контратаки. Луис Грабан има нужда от почивка, не може всеки мач да е титуляр. Не използвахме Дженкинс, но пък за сметка на това изпробвахме другите футболисти, него много често го използваме. Следващия ни матч е срещу Лутън Таун, които са на кое место са? На 19-то. И матч, който ще симулираме, но това ще бъде в следващия епизод. Не забравяйте да дадете харесване, да кажете какво да правиме. Да сменим ли позицията на Йереми Пино и тази на Алекс Майтън? Като цяло Бренан Джонсън има много потенциал. Също толкова потенциал, колкото и Алекс Майтън. Какво да правиме? Кой да пускаме? Въобще е много сложно. И аз не знам какво да правя. Трябва да направим Дженкинс Кам, за да дигне повече своите качества, тъй като такъв ще го използваме с тези си качества. 62 шутинг. Мисля, че за централен нападател е малко, но пък този дриблинг и този пас могат много да се дигнат, също както и пейса, така че, а и виждате, имаме 5 skill moves, 5 weak foot, така че този играч може да бъде използван перфектно като кам, но пък там имаме и Филип Цингернагел, така че не знам, много е сложно положението, а пък Мартин Минчев дига своята цена, дига своите качества, на пейката също имаме Wild Taylor, който ще бъде продаден. Бонк, на който трябва да подмениме договора. Осей Туту е там. Под наем от Арсенал. Със сигурност трябва да привлечеме някой измежду Джет Спенс и Осей Туту. Джак Колбек, на който трябва да подновиме договора. Фигуиредо ще го продадеме. Силва трябва да го използваме. Форна, не знам дали има бъдеще в нашия отбор все още. И ето на пейката останалите ни футболисти имаме много играчи от школата. Ето го този централен бранител Ели, който е 7-6 качество и струва 5 милиона, но 52 пейс, приятели. Много е малко. Може би ще бъде продаден, но пък трябва да го използвам в някои от мачовете, за да остане в полезрението на другите отбори. Имаме взривоопасна мощ, имаме играчи. Луис Грабан обаче ще бъде... Това ще му бъде последния сезон за нас. И не знам дали Мартин Минчев ще може във висшата лига да се наложи. Със сигурност ще ни трябва централен нападател. Това от мен, приятели. Пишете всичко, което искате да дадете като съвет за кариерата. Джо Уорел и Тяго Джао си остават нашите стълбове в защита. Макс Лоу също трябва да бъде привлечен според мене. Гарнер от Манчестър Юнайтед, това ще бъде труден трансфер, не знам дали ще ни го дадат, но определено има бъдеще това момче. Жоао Карвало, ето пък, че почна да намира своя ритъм, въпреки че искахме да го продаваме в един момент, така че имаме футболисти. Това беше от мене, приятели, до нови срещи, беше ми приятно, мерси!